Здравейте, скъпи приятели, отново сме заедно с вашите въпроси в близост до пистата Red Bull Ring. Ще коментираме в тази сесия темата McLaren и наистина ли отново само двигателите, както е случая с Red Bull, според мнозина хора, особено в отбора, са причина за проблемите на отбора. Първо, искам да благодаря на Динко Танев, обаче, за изпратените въпроси и за имейла, който той е изпратил, с молба да намалим в много голяма степен негативните и личностни нападки, които хората си отправят под новините в нашия сайт, когато коментират събитията. Аз просто искам да се обърна отново към всички и да ги помоля да бъдат максимално добронамерени към останалите хора, които по един или по друг начин се интересуват от Формула 1, четат нещо, прави им впечатление, изразяват някакво мнение. Просто хора, не се нападайте, това не прави никого щастлив според мен. Що се отнася до самата тема за Honda и за McLaren, дали проблеми няма в шасито? Има, и то огромни. Има проблеми в самата конструкция на колата, както и в задвижващата система. Но може би най-големият проблем е този, че, както снощи обясни Алонсо в падока, може би най-големият проблем е, че има толкова много проблеми, че всъщност няма начин, по който да тръгне решаването на един след друг проблем. От тях, защото примерно колата има нова аеродинамична концепция, която не може да бъде изследвана, защото един дребен проблем, който не е свързан пряко нито с двигателя, с вътрешно горене, нито с турбото, нито с каквото и да било. Просто малък проблем в електрониката спря работата по изследването на целия аеродинамичен пакет. Още в началото на годината Питър Продромо каза, че той не бърза с изграждането на аеродинамиката на колата, защото просто трябва все пак да има достатъчно информация за начина на работа на задвижващата система, за кривите на въртящия момент и мощността, които трябва да бъдат свързани с пакета в механичен и в аеродинамичен план. Така че мисля, че постепенно тогава, когато поне в известна степен заработи добре задвижващата система, заработи стабилно сега. Те търсят естествено в нея революционни решения. Искат да отидат много напред с няколко стъпки. Това е и другия проблем, който ги спъва. И ако успеят да стабилизират работата и след това полека-лека да въвеждат тези авангардни технологии, които разработват в момента, може би по-лесно ще се напасне вече останалата част от автомобила, но в настоящата ситуация действително има, според мен, доста хаос. Тази вечер ще се опитам отново да бъда в съвсем близък контакт с отбора, за да видя последните неща, които ще бъдат коментирани за късия нос, за промяната в пода, различните крила и естествено допълнителните компоненти в окачването в задвижващата система, но просто трябва полека-лека да се стабилизират нещата. Изглеждат много хаотични в момента, много напрегнати и е нужно време за да тръгне всичко. Следващия въпрос на Динко Танев е свързан с участието на Нюи в другия подобен отбор, в Red Bull. Ами, истината е, че в настоящата кола на Red Bull участието на Адриан Нюи е много голямо. Почти същото, каквото в автомобилите през последните години. Просто ситуацията и при тях е сходна с тази в McLaren, но има един друг много важен компонент и то е загубеното тотално доверие, много острите нападки от двете страни вече, защото действително не само Red Bull, не само Матешиц, но и от Renault все повече откриват завесата в причините за това как не се получават нещата при тях, как с по-ограничените средства на компанията за инвестиране в някаква задвижваща система, поради липсата на достатъчно атрактивност и добра връзка с Red Bull в миналото, е пък и направена тази по-малка инвестиция. Затова Рено мисли за собствен отбор. Затова в същото време Матешиц каза, че е загубил интерес към Формула 1. Говори се за връзка с Ферари, но снощи Кристиан Хорнер каза: добре, хора, пак
пак е малко странно всичко, защото ако получим двигатели Ферари, естествено е, че и започнем да се борим с Ферари, естествено е, че няма как да се гарантира 100% една и съща техника. И другото, което е много важно също така, е как Хорнер ще критикува Ферари, как Ферари ще се защитят, ако примерно тръгнат отново подобни конфликти. Затова и според мен пък Ферари няма да се склони изобщо на подобна сделка. Дали може да стане такава сделка с Мерцедес, с Хонда? Много е трудно всичко. Продължават изключително сложни преговори. Пак казвам, посещението на Карлос Гон при Бърни в Монте Карло преди около месец със сигурност е ключово за формулата. Не знам какво точно са си говорили, не знам какви са оговорките и как точно ще продължат да участват, ако изобщо Рено продължат да участват в Формула 1, но много е интересна темата и много е дълбока и се случват страшно много неща на втори план, нещо, за което ние не чуваме. Още два въпроса, които са съвсем малки на Динко Танев. Какво мисля за Сузи Волф, изобщо за жените пилоти, има ли бъдеще за нея във формулата? Ами, как да ви кажа, това, което виждам като резултати и като начин на работа на Сузи Волф е, че в самия отбор на Уилямс не смята, че тя е готова за Формула 1. Да, тя е едно прекрасно за отбора присъствие, дава допълнителен имидж, но чисто спортно е, може би, далеч от нивото, което се изисква, независимо от пола, за да участва в Формула 1. Дали ще има друга жена? Със сигурност. И последния въпрос е как според мен се справят бившите пилоти в другите серии, като Формула E, WTCC, Le Mans и така нататък. Чисто исторически погледнато, пилотите от Формула 1 в следващите си участия много, много рядко, с изключение, разбира се, правят страхотни кариери, просто защото сякаш чисто психологически вече достигнали веднъж Формула 1, за тях нещата в следващия спорт отбират една рутинност, печелят ни добри пари с имиджа, който имат, но никога не са така агресивни, както в участието си в Гранд При и преди това. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с следващи ваши теми.